Следващите няколко дни ще посетим едно красиво място в централната част на България. Ще разгледаме градовете Габрово, Трявна и Севлиево, които се намират в съседство и пазят духа на един от най-интересните и романтични периоди от историята на България – Възраждането. Елате с нас! Съхранената природа е истинско богатство тук. Релефното разнообразие – Балкана, горите, уютните хълмчета напред Балкана – съчетани с красотата на преминаващите реки Видима, Русица, Янтра и Дряновска, правят ландшафта приказно красив, което дава богати възможности за туризъм. Регионът Габрово-Трявна-Севлиево дава чудесни възможности за различни видове туризъм – културен, екологичен, селски, геоложки, ботанически, приключенски, събитиен туризъм. Съчетаването на природа, здравословен климат, автентични селища, съхранени традиции, културни иновации и богат събитиен календар превръща центъра на България в отличен избор за почивка. Най-интересните обекти на територията на Габрово, Трявна и Севлиево са запазени от времето на Възраждането. Тук тези обекти са в изобилие. Регионът има какво да предложи дори на най-претенциозните туристи. Филип и Марина вече са в Севлиево, където могат да бъдат открити изключителни културни ценности от епохата на Възраждането. Тяхната обиколка започва от часовниковата кула, която е висока цели 18 метра и е емблематична за града. Дойдете ли в Севлиево, ви препоръчваме да посетите църквата Свети пророк Илия, чийто иконостас впечатлява с красотата и изяществото си. За мен е особено интересен паметникът на свободата. Дело е на художника Ото Хорейши и световно известния италиански скулптор Арнолдо Дзоки. В Севлиево е отворило врати едно от първите български светски училища още през 1844 година. Заради бурното икономическо развитие през Възраждането, именно тук се появяват нуждата и необходимите ресурси да се създадат първите школа. Регионът е бил занаятчийски, търговски и индустриален център на България. За това свидетелстват разкошните дандолови къщи, запазени в града. До тях се намира и музеят на тиквата. Есенният плод е на особена почет в града. В Севлиево има и исторически музей с постоянни експозиции «Археология и Възраждане». През Възраждането в град Севлиево, както в повечето населени места в България, има развитие както на занаятите, така и на търговията, така, разбира се, и на животновътството, и на земеделието, т.е. от всичко по-малко. Но в Севлиево се обособява един много важен занаят. Това е табашкия занаят или обработката на сурови животински кожи. Този занаят всъщност е дало препитание на една голяма част от севлиевското население и тук в Севлиево са се намирали около 50 такива работилници табахани по време на освобождението. На около 20 км от Севлиево се намира Батошевският мъжки манастир, създаден в далечния 13 век. По време на османското нашествие манастирът е бил разрушен до основи и издигнат отново през първата половина на 19 век. В близост до Батошевския мъжки манастир се намира и женския манастир, Въведение Богородично, създаден през 17 век. Набелязал съм още няколко обекта в и около Севлиево, които искам да разгледаме. Ще минем и през градската художествена галерия. В чест на световно известният борец Дан Колов, в родното му село Сенник, близо до Севлиево, е построен впечатляващ паметник. Друг знаков обект в региона е каменният мост на река Русица, построен от Кольо Фичето. На територията на туристическия регион има не само възрожденски, но и по-старинни обекти, които заслужават внимание. Съвсем близо до Севлиево се намира средновековният град и крепост Хоталич. Тя е предшественик на съвременния град и е съществувала от 10 до 17 век. Археологическите обекти на територията на региона могат да бъдат комбинирани с пешеходните туристически маршрути. На територията на Национален парк Централен Балкан са разположени 9 природни резервата. Природен парк Българка
традиционно се радва на много голям интерес от страна на туристите, а изградената информационна и посетителска инфраструктура на територията на парка улеснява туристите. Особено красива е местността Озана, намираща се на 25 км от Габрово. Смята се, че това е най-широката билна старопланинска поляна. През зимата Озана е ски-курорт, разполага с 8 писти и необходимите ски-съоръжения. Мястото е добре уредено, тук е изграден информационен посетителски център Озана, има и планинска спасителна служба. Озана е особено подходяща за провеждане на зелени училища. В момента тук се създава специална екоакадемия. В местността се провеждат и интересни събития, като фестивалът Озана Поляна Фест през лятото. Ето и един интересен факт. Точно тук, в местността Озана, се намира географският център на България. Продължаваме към едно особено очарователно място – Етъра, сгушен в планината, само на 8 км от Габрово. В архитектурно-етнографски комплекс Етъра е пресъздаден бита на балканско селище от възрожденската епоха. Тук може да видите над 50 обекта, балкански къщи и дюкяни, традиционни занаятчийници, както и единствената в България сбирка на народни съоръжения, които се задвижват от вода. Затова и водното колело е емблема на Етъра. Да преминете по чаршията на етърските майстори и да опознаете тяхното изкуство. След това да седнете на бяло сладко и сладки приказки с приятели е незабравимо преживяване. Комплексът е водеща в национален мащаб туристическа атракция. От Етъра тръгва и екопътека, която стига до Соколския манастир. С Марина отиваме точно натам. Недалеч от Габрово се намира Соколският манастир Успение Богородично, който е възстановен през първата половина на 19 век с дарения от местни жители. Архитектурата му е изключителна. Той е издигнат върху отвесна скала, а осемстенната чешма в двора е построена от колюфичето. Манастирът е особено ценен за българите и от историческа гледна точка, защото в него са пребивавали национални герои, като Васил Левски. Близо до Габрово е и архитектурно-историческият резерват Боженци. Автентично възрожденско село, едно от онези идеални места, където със сигурност някъде по кълдаремените улички, между старите къщи и дюкяни, ще откриеш възможности за почивка, фотографски сесии и, разбира се, ароматни кулинарни изживявания. В селото са запазени къщи на повече от 200 години. Много от тях са реставрирани и приемат гости. Резерватът предлага екскурзоводски услуги за улеснение на туристите, различни организирани мероприятия, както и възстановки на народни обичаи на всички по-големи християнски празници. С Марина ще пренощуваме в Габрово и нямаме търпение да разгледаме града. В самия град Габрово също има множество обекти, останали от възрожденската епоха. Днес голяма част от тях са реставрирани и поддържани и свидетелстват за това колко модерен и богат е бил градът. Голяма гордост за Габрово е Априловската гимназия, първото българско светско училище, което е открито през 1835 година и носи името на своя основател – Васил Априлов. В сградата й се помещава и Националния музей на образованието. Когато дойдете в Габрово, заповядайте и в църквата Успение Богородично. Със сигурност ще се почувствате одухотворени. Разгледайте също впечатляващата часовникова кула и характерните за град Габрово красиви мостове. Всеки от 7-те моста на река Янтра е строен в различен период. Възрожденската атмосфера на Габрово можете да усетите и в квартала с шеговитото име Шести участък. Марина обича изобразителното изкуство и не бихме пропуснали да разгледаме художествената галерия Христо Цокев. Тя носи името на първия български художник с професионално художествено образование. В нея има изключително ценни произведения на едни от най-добрите автори в страната. Впечатляващ факт е, че тук се съхраняват над 3000 експоната,
но може би най-важната скулптура в Габрово е изложена на показ целогодишно, край реката – паметникът на Рачо Ковача, легендарният основател на Габрово. Днес се е превърнал в символ на града. Естествено, в никакъв случай не бихме пропуснали възможността да посетим единственият по рода си в България виртуален музей. Точно там искам да заведа Марина. Музеят «Интерактивен музей на индустрията в Габрово» е новаторски, модерен, оригинален и информира посетителите пълноценно. Разходката ни продължава към Дечковата къща, уютна възрожденска къща-музей, която представя градския бит и култура на предприемчивите габровци от началото на 19 век. Къщата е особено интересна за туристите, тъй като в нея се помещават ретро-другерия и автентично и функциониращо ретро-фотоателие. Дали не пропускаме нещо? Разбира се, задължителна спирка в Габрово е и домът на хумора и сатирата. Тук може да се посмеете от сърце на прословутите габровски анекдоти, да научите повече за габровския хумор, както и да видите многобройни произведения на сатиричното изкуство от цял свят. Убедени, че историята е нашето бъдеще, габровци се кандидатирахме за Европейска столица на културата през 2019 година. Габровци са известни с това, че са пестеливи и изобретателни. Ние можем да се смеем, но и надсмеем. Можем да се учим и да учим. Можем да подаряваме и да продаваме. Но какво още можем да правим, ви каним да се убедите сами. Добре дошли и отишли! Регионът е прочут като домакин на популярни, емблематични събития, сред които особено се открояват карнавалът на хумора и сатирата в Габрово, празникът на тиквата в Севлиево и славейковите празници в Трявна, а те са само част от богатия събитиен календар на региона. Е, че Габрово е изключително красив град, а обектите от възрожденската епоха наистина ни очароваха. И още един интересен факт. Наблизо се намира историческият връх Шипка, а на изток от него връх Бузлуджа. От Габрово нашата разходка продължава към град Трявна, където искам да заведа Марина, за да усети истинската романтика на възраждането. Символите на града са часовниковата кула и кивгирания мост. Трявна е архитектурен резерват с около 140 паметника на възрожденската архитектура, а за Занаятчийската улица е любима посока за всички гости на града. Емблематична за Трявна е църквата Свети Архангел Михаил. Църквата, както и иконостасът, владишкият трон, над престолният кръст и иконите в нея, са брилянтни образци на прочутата Тревненска школа по иконопис, дърворезба и архитектура. Един от най-посещаваните обекти в Трявна е Даскаловата къща с дърворезбованите слънца, показваща солидните традиции на Тревненската школа. Къщата е истински музей на резбарското и зографското изкуство. В Даскалова къща музей е единственият в страната специализиран музей по дърворезба. Представени са основните типове дърворезба, развитието на дърворезбата. Характерно за тревненските майстори, че при дърворезбата правят предимно растителни мотиви. Всяка клонка, всяко цвете символизират някаква идея.
Много интересна за мен е къщата музей Ангел Кънчев. Вълнувам се, когато влизам в родния дом на този млад патриот и съмишленик на Левски, загинал за свободата на родината си с думите «Да живее България!» Духът на онези времена още се долавя по кокетните улички на Трявна. Поп Ангеловата, Райковата къща и тази на големия български поет Петко Славейков са интересни не само като красиви архитектурни обекти, но и с историите на славните им обитатели. Тревненското школо е построено през 1839 година. То също е едно от първите светски училища в страната, а в него е преподавал Петко Славейков. Тук се е намирала и една от най-старите книгохранителници в България. В момента школото е превърнато в музей. В него могат да бъдат разгледани различни произведения на изкуството. Трявна се слави и със своята иконописна школа. Повече от 160 от най-ценните икони днес могат да бъдат видени в музея на иконата, построен като дар от българската царица Йоанна. Цялото това забележително културно наследство, заедно с местните народни обичаи, фолклорът и кухнята, превръщат престоя на гостите в незабравимо и пъстро преживяване. Атмосферата в този регион трудно може да бъде описана. Тя трябва да се усети. В сърцето на България, сгушен сред спираща дъха природа и съхранил великолепието на славното българско възраждане, регионът Габрово-Трявна-Севлиево вдъхновява и приканва. Елате в центъра, за да изживеете всичко това. Проект Възрожденските градове се осъществява с финансовата подкрепа на оперативна програма Регионално развитие.